Благодаря, госпожо Председател. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми професор Гечев! Писмо от Комисията няма и няма как да има, и вие много добре знаете защо. Има регламент. Регламент, който е приет на 31 юли 2014 година. Затова решението няма как да е прибързано. Регламентът е задължителен за всички държави членки, за разлика от директивите. И в член 5К от този регламент много ясно, недвузначно се казва, че всички обществени поръчки, договори, концесии, които предстои да се изпълняват или вече се изпълняват, трябва да бъдат прекратени. Какво неясно има тук? Януари месец беше приет закон. България със закъснение да имплементира и да изпълни този регламент. Приемайки го обаче, в закона е останала вратичка, която служебното правителство използва и не прекратява концесията, въпреки че закона ги задължава. Днес с този закон затваряме тази вратичка и задължаваме правителството на Република България да прекрати тази концесия. Каква продажба, какви тръби, какво ембарго, каква забрана за петрол? Просто се върнете в темата. Благодаря. Благодаря ви, господин Хамид. Има ли втора реплика? Господин Добров има.